Здравейте! Днешната ни тема отново е свързана с позиционирането на продукта на пазара. Тази тема е от решаващо значение за просперитета на всяка фирма, тъй като има значение определянето на позицията на диференциран и самостоятелен профил на офертата, който да я наложи в представите на целевата група. Позиционирането обхваща дейностите по осигуряване на конкурентно способно положение на пазара и разработването на съответния маркетингов микс. То включва всички мерки, насочени към интегриране на предлагания продукт в субективните възприятия на потребителите, по начин отличаващ го от конкурентните оферти, така че да бъде предпочетен пред тях. Макар и сравнително нова, концепцията за позициониране се утвърждава като теория, допринасяща за просперитета на предприятията и продуктите на съвременните пазари. За основоположници на концепцията за позициониране се смятат Джак Траут и Ал Рийс. Те аргументират позиционирането като творчески процес на утвърждаване на вече съществуващи продукти. Смятат, че в условията на комуникационно претоварване се налагат само продукти, осигурили се атрактивна, неподражаема позиция в съзнанието на потенциалните клиенти. Според тях, позиционирането започва с даден продукт. Това може да е стока, услуга, предприятие, институция, дори личност. Но позиционирането не е това, което се предприема с продукт, а това, което се извършва с възприятията на потенциалните клиенти. Това означава, че продуктът се позиционира в представите на потенциалния купувач. Следователно, позиционирането е свързано не толкова с самия продукт или услуга, колкото с влиянието върху процесите, протичащи в съзнанието на адресатите. Тоест, продуктът се позиционира в съзнанието на потенциалните потребители. Под позициониране трябва да разбираме промени в предлагания продукт, като става въпрос единствено за утвърждаване на даден аргумент или комбинация от аргументи в представите на целевата група потребители. Сега да отидем отново към приказните примери. Още в първите редове, конкретно в приказката «Брати Грим», котеракът в чизми на читателя става ясно, че котеракът не е позициониран добре на пазара. Той не е в конкурентно способно положение спрямо воденицата и магарето, оказва се една безполезна стока. Малкият брат, собственик на котерака, приема стратегия за разработване на продукта, за повишаване на качествените му характеристики и му купува чиф чизми. Налице е сключване на сделка между търговеца-шивач и момъка-купувач. Мелницарският син е взел решението си за тази покупка, след като осъзнал проблема си. След това се наблюдава цялостна промяна и подобрение на ситуацията. Котеракът моментално се превръща в един търговски агент, който проучва пазара, разработва дадена стратегия и извлича ползи. Намираме се в етап на въвеждане на продукта на пазара. Котеракът много добре успява да определи типа личност на царя. Това се оказва ценно при анализа на потребителското поведение. Той изключително правилно разработка стоката Яребиц, превръща първоначалния си замисъл в реално изражение и печели от това. Тук няма дадена конкретна цена на стоката, но повишеното й търсене надвишава многократно стоеността й. Обул котерака на другия ден пак чизмите си, отишъл повторно на лов и занесъл много яребици на царя. Продължил да го носи яребици всеки ден и всеки ден се връщал от дома с злато. Царят пък толкова го обикнал, че му разрешил да влиза и излиза, когато си иска и да шари на воля из дворец. Етапът на въвеждане на продукта е последван от етап на растеж. Стоката изцяло удовлетворява интересите на пазара и продажбите започват съществено да нарастват. Котеракът използва собствени усилия, създава собствена дистрибуционна мрежа. На него може да се гледа като на производител, но и като на доставчик. В
този случай дистрибуционният канал е на нулево равнище. Това е канал за пряк маркетинг. Производителят продава стоката непосредствено на потребителя и използва пряка продажба, като е налице разносна търговия. Котракът има способността да се адаптира в променящата се среда и да се развива, да взема правилни решения. Може да се каже също, че в тази ситуация на пазара се наблюдава чист монопол, защото има само един продавач. Той е лидер в своята сфера и държи най-големия пазарен дял. С развитието си в приказката, котракът придобива по-голям професионализъм при управлението на своя маркетинг. Той анализира, планира, прилага в действителност и контролира провеждането на мероприятия, насочени към установяване, укрепване, поддържане на изгодни разменни отношения с целевите купувачи. Щом чу това, котракът дотича от дома и рекъл на господаря си: ако искаш да станеш граф и да забогатееш, ела с мен на езерото да се окъпеш. Момъкът не знал какво да рече, но получил добър съвет от котарака. Отишъл с него на езерото, съблякал се гол голедичък и скочил във водата. Котаракът пък взел дрехите му, отнесъл ги надалеко и ги скрил. Повечето стоки, продукти на пазара биват системно рекламирани. Рекламата е мощно средство за стимулиране, има множество разновидности. Котаракът тук се представя успешно и в ролята си на рекламен агент на момък. Той използва информативна реклама, която преобладава главно в стадия внедряване на стоката на пазара, когато стои задачата за създаване на първично търсене. Той съобразява новостите на своя рекламен продукт, описва ги качествено и формира образно. Царят продължил разходката си с графи и църкинята, стигнали до голяма ливада. Чие това сено? Попитал царят. На господин граф, отвърнали всички в купом, както им заповядал котарак. Хубава земя имате, господин граф, е рекал царят. Стигнали до голяма нива, чие това жито хора, на господин графа. Каква голяма и хубава земя имате, господин граф. После стигнали до гората. Чии са тези дървета, хора, на господин граф. Удивил се още повече царят. В тази ситуация изразът на господин графа би могло да се погледне като на рекламно послание. То съобщава нещо желано и интересно за стоката, нещо изключително и особено, не присъщо на други. Посланието трябва да бъде правдоподобно и доказуемо, както и в нашия случай. Котаракът, рекламен агент, си служи със сведения в полза на момъка и предизвиква симпатия у краля. Неговата рекламна кампания се оказва успешна и ефективна. После църкинята и графът се оженили и когато царят умрал, мелничарският син станал цар, а котаракът с чизми министър-председател. Маркетингът на отделни личности, който има дълга история, намира приложение и тук. Котаракът предприема множество дейности с цел създаване, поддържане и промяна на позициите и поведението по отношение на господаря си. Той действа като негов мениджър, използва проучвания, реклама и осъществява чудесно идеите си от самото начало. Интересно е да се проследи развитието на двата главни персонажа в приказката. Мелничарският син се превръща в граф, а след време и в цар, а котаракът с чизми съчетава в себе си качества, за които би задвидял всеки. От безполезна стока той израства до търговски, рекламен агент, производител, дистрибутор и доставчик, маркетолог и менеджер и достига своя връх в края на приказката, ставайки министър-председател. Читателите стават свидетели на изключителната му кариера в областта на маркетинга. В една много широка сфера на дейност, с най-разнообразни видове занятия, включително анализ, планиране, прилагане в действителност и контрол върху осъществяването на маркетинговите програми, нашият персонаж се умява да действа като един абсолютен професионалист. Той показва широки знания за стоките и потребителите и съчетава в себе си уменията на специалист. Няма да преувеличим, ако кажем, че в днешно време всяка компания, фирма или организация има нужда от такъв служител и би извлякла огромни ползи от качествата му.
И така, скъпи мои приятели, на мой YouTube канал Дневниците на професор Кръстева аз правя съдържание за маркетинг и бизнес всеки ден. Ако то ви допада, моля, абонирайте се за канала. От сърце ви желая прекрасен ден!